Ликвидацията на канала Петрохан. Провалът за 12 милиона евро. Всичко започва през януари 2026 година с два съкрушителни удара по международния наркотрафик. Първо на граничен пункт Капитан Андреево, а 10 дни по-късно и на Лесово. Общо са задържани над 1400 кг марихуана. Стойността на стоката е зашеметяваща, близо 12 милиона евро. Тази колосална финансова загуба задейства незабавен брутален протокол за зачистване. Началото. 1 февруари. Операцията започва в София. В районите на Северен парк, Толстой и Орландовци се провежда серия от показни екзекуции. Целта е ясна – прекъсване на логистичната верига. Разчлененият труп, намерен в Северния парк, не е просто убийство, това е кърваво послание към останалите. Част от хората в организацията са заличени. Втора фаза – оперативно прочистване от 2 до 5 февруари. Действието се мести към планината. Хижа Петрохан не е просто убежище, тя е комуникационният мозък на канала. ИК е предупреден за ситуацията и решава да напусне хижата с кемпера заедно с НС и АМ. След кратко сбогуване в хижата остават трима от рейнджерите. Задачата е да унищожат всички улики за дейността и след това да напуснат хижата. Ще се видим на по-добро място. Но неканените гости. Наказателният отряд пристига с черни джипове, използвайки високочестотни заглушители. Те блокират технологичната застраховка на лидера ИК, прекъсвайки всяка възможност за връзка с външният свят. Тримата рейнджери или са запалили сами сградата, или са принудени да изпепелят физическите сървъри с данни от термални камери и дронове. Веднага след като архивите са унищожени, и разпит за посоката, в която е кръгнал кемпера, свидетелите стават непотребни и биват ликвидирани на място. По данни на криминалистите по оръжията е намерено ДНК на тримата от хижата. Това не е доказателство за самоубийство, няма натривки, няма експертиза, а и килърите са били с ръкавици. Трета фаза – прибиране на активите от 6 до 8 февруари. Финалът се разиграва на връх Околчица. Тук е намерен кемперът с телата на ИК, спътника му на С и непълнолетния М, син на административния директор М. Детето не е случайна жертва. Той е било инструмент за дешифриране. Под заплаха за живота му, ИК вероятно е предал всички пароли за криптопортфейли, банкови кодове и локации на тайни депа в пещерите. Дигиталното зануляване и дезинформацията. За да бъде заличаването пълно, отрядът инсценира вътрешен разпад. Подреждането на телата и оставеното оръжие целят да насочат разследването към версията за разширено самоубийство. Тази теза е и най-изгодна за разследващите. Критичен факт обаче издава професионалистите, телефоните в кемпера са били обект на дистанционно заличаване, Remote Wipe. Информацията е изтрита в момента на настъпване на смъртта от външен оператор. Това е финалният паник бутон на картела. Заключение. Каналът е почти заличен. Няма стока, няма архиви, няма свидетели. Властите са оставени да работят по версията за сектантска лудост. Наказателният отряд прибира черния куфар с активите, парите, флашките и кодове на организацията и напуска района с черен джип в ранните часове на 8 февруари.